Zdravej, zdravej, prijatelji, zdravej, prijatelji, kak ste, kak ste, kak ste? Aš sam Gabriel, za hora, kojite ne mi poznava, a sam Gabriel Monče, najhubav na sveta. Ako si novi tuk v kanal, dobre došli v kanal najhubav na sveta. I kakvo, ne zabražite, abonirajte se, podelite, na fitness i... Исках да се скъпя, но видях, че има нещо ново. Мисля, че това е много хубаво. Много хора ми пишат да реагирам на това. На Gigo Baby беше ви този програм от България. България търси талант. Тази седмица ще реагирам само на България търси талант. Затова искам вие да коментирате кой видео вие искат аз да реагирам на България търси талант. Аз ще реагирам само това, тази седмица. Мисля, там има много хубав нещо, което аз мога да реагирам, което ще бъде много супер нещо такова. Да, днес ще реагирам на Gigo Baby, той беше в България търси талант. България търси талант, така се казва. И вие знае, аз реагирам много на Gigo Baby. Аз харесвам Gigo Baby. Gigo Baby е топ. Gigo Baby е легенд. Gigo Baby, той ми направи да се смея много. И аз не можах да намеря хубав видео в YouTube. Да, аз намерих на канал на България търси талант, но е много кратко. Аз исках нещо дълго, където той влезе, хората му питат. И аз намерих, мисля, някой прави си телефони. Видеото не е много хубав, но аз искам да реагира така. Мисля, това ще бъде повече интересно. Да, няма много неща да говоря. Кажете с мен, play Gigo Baby в България. Gigo Baby на България търси талант или в България търси талант. Не знам, най-важно, че ще реагирам. Кажете с мен, play! Аз се казвам Гилберт Стефанов, на 19 години, от град Лясковец, по-известен като Gigo Baby. Виждал съм те в интернет и то не веднъж. Хора като мен се раждат веднъж на милиард години. Не бих казал, че съм интернет звезда, по-точно сензация. Смятам, че съм най-добрия в това, което правя, без значение кой как... Да, ти си най-добрия на това, което правя. Помисли. Помогна ли ти някой с този туалет или това е твой дизайн? Не, това си е напълно мое, измислено от на баба ми нещата. Разкажи ли всеки елемент какво означава? Ами баба ми ги пази в мазата и аз ги облечих. А така показва ли се пред баба ти? Да. Тя как реагира? Ами все и е тая, тя вече е свикнала с мен. Дигнала е ръце, викаш. Хората като ви... Мисля, родител на него вече свикнал си Gigo Baby. Вече не му казва, Gigo Baby може да прави каквото иска. Майка му, баща му, само ще гледа. Ей, Бог, защо, Бог, защо ми даде този син така? Видят сценичното ми облекло, повечето реагират агресивно, но това изобщо не ме плаши и не ме стресира да бъда такъв, какъвто аз желая. Мисля, че мога... Висишки трябва, е така, висишки трябва да бъда каквото искаш. Да бъдеш. Но просто не трябва да обидеш някой, да говори лошо за някой. Бъди каквото искаш и уважаваш това, което хората ще кажат. Не. Мога да спечеля, даже съм на 95% сигурен, но ако получа хиксове, това е от завист. Много добре знам как се прави шоу и сега ще ви разкажа играта. Разкажи играта, разкажи играта. Давай, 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 ти си Gigo Baby. Ехо! Ехо, здравей! Здрасти! Успокой се, всичко е наред. Плачеш ли се смееш? Плачеш ли? Плача, извинете, не знам. Ето, плачи от радост. На нашата сцена е така, като стъпиш, плачеш от радост. И някой път е от тъга. Защо плача? И аз плачам. Защо плача? Не знам защо. Че ще трябва да си щастливо. Не знам. Не. Чакай! Този вече познава Gigo Baby.
Този вече познава Гиго Беби, затова той каза, не. Като той знае, не, този Гиго Беби, той не плача, защото... Не знам какво рекам. Не. Чакай, спокойно, от вълнение ли плачеш? Спокойно, миличко. Миличко. Това семейно да го прегърнем, ова. Няма моето дете. Това е Гибо, бейби. Гибо, искам да се успокоиш, Пиле. Знам, че ти е напрегнато. Знам, че си мислиш... Какво ли ще ти кажем? Много си сладко дете. Не знам точно какво си мило, но... Момиче ли си? Момче. Момче. Здрасти, бе, моето момче. Защо тя трябва да пита, бе, той е момиче или момче? Тя не вижда, че той е момче. Как така? Какъв е този въпрос? Защо тя трябва да пита това? Айде сега! Баба му гледа! Този беше познавал Гиго Беби. Той каза, той прави само тога. А, боже, защо? Мисля, той не иска да стана там. Той каза, защо ви ми покани да бъде жури тук? Не искам да остана тук. Бираш се и показваш това, за което си дошъл, няма да се притесняваш, нали, да, моето момче? Да. Как се казваш, моето дете? Гилберт Стефанов, по-известен като Гибо Бейби. Гибо Бейби, добре дошъл! Добре дошъл, Гибо Бейби. На колко си години, Гибо? 19. Гибо Бейби, влиза тук, влиза тук! Откъде си, Пиле? От град Лясковец. Известен ли си там в града? Където? Предполагам. И аз така си мисля. Че си известен. На какво ми казваш за баба ти? Баба ти ли те гледа? Да. С баба живееш? Да. И тя сега те гледа ли? Да. И ти затова се вълнуваш? Еми, сигурно, не знам. Сега, искам да ми кажеш какво да очакваме тази вечер от теб. Днес ще изпея... една моя песен. Да. Текст от мен измислен, а бита е от интернет. Давай, сцената е твоя, Пиле. Благодаря. Стискам му палци на Гиво. Не, чака. Мисля, този имам едно видео тук. Твоята мацка е тука. Моля те, спри да се криеш, ти така ще ме убиеш. Без тебе съм нищо, боря се излишно. Изгубна се вече, а времето май Гибо Беби обърка. За тебе аз мисля сега, в главата ми си не излизаш оттам. Защо ме накара в теб да се влюбя? Сега ми е трудно аз да те загубя душа. Кой не харесва? Обичам те, мили, при мен ти ела. Не, защо не харесва Гибо Беби? Трябва да харесва Гибо Беби, Гибо Беби лежен. Песен много хубав, много страхотна. Виж ме, дори аз ти сут не усещам къде съм, какво съм, без теб не се сещам. I want you to come to me, baby. Don't you see that I'm suffering? Това е английски. For you, I cry a lot. For you, let's go up. Намери ли ти по-добра? От мен не вярвам да е така. Причете ли човек, който преди малко е бал? Не. Това е причина човек, който ще реве след малко. Ей, мухля, ти си любовта на моите мечти. Винаги ще е така, с друга не ме бърка ти. Обичам те, това никога не се промени. Няма да се позволя с друга пак да бъдеш ти. Аз знам, че ме обичаш, но се греш. Много ти даде, че не си малко, за голям и мъдър вече си. Всички ми казват ти за мен, че просто не си долаз. Без теб не мога би отиде, дай да тръгваш си. Do not be far from me, my king. Without you, I will die alone and sad forever. Беше на български, по-добре. На английски не става. Не става, на английски не става.
Don't leave me. Don't leave me. Don't leave me. Please, don't leave me. Само майка ми го държи в играта. Give up, baby, yo, yo. Don't leave me. Харесват, ето искат. Ма той себе си не слуша. А моите колеги натиснаха червения бутон. Не ми пука. Защото са задръстени. Да, обаче аз като един артист човек смятам, че това, което правиш, никак не е лошо. Просто трябва още малко време и репетиции, и Гибо. Колеги, какво мислите? Професоре? Виж какво, моето момче, живота, това е поредица от изпитания. Мисля, че трябва да се упражняваш. И това, да, което ни казваха, когато тренираме плуване, не сменя и стила в коридора. То си има хора, които ме харесват. Знам, че вие не сте един от тях. С тази прозорливост ме плени, да ти кажа. Гилбърт, да, поздравявам те за смелостта ти. Благодаря много, която и да сте. Извинете ми. Но много сте сладка. Благодаря. Моля. Благодаря, поздравявам те за смелостта и виждам, че имаш желание. Разбира се, да. Бих те посъветвала да поработиш още. Mm-hmm. Има какво да се изглади и да отмахнеш малко от напрежението преди да излезеш на сцена, защото се виждаше, че имаш повече напрежение. Така е. Гиво, баба ти знае ли какво правиш, бе? Да, знае много ясно, да не е сляпа. А какво мисли за това, което правиш? Подкрепя ме. Имам неблагоразумието да съм те гледал в ТикТок и съм виждал много интересни работи. Още много ще виждаш. Сигурен съм, след това участие съм уверен, че ще пръсне жестоко. Колеги, ако искате да гласуваме вече, за да разберем каква е съдбата на Гибо. Евелин, мила? От мен имаш не. Мерси. Нико? Не. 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 Казвам не. Добре. Гибо, сега да ти кажа нещо. Подкрепям те, защото знам, че живота в малък град, животът с баба ти не е лесен и трябва да направиш нещо, за да те видят. Обаче трябва ти още малко работа. Искам да се амбицираш и действително да си изпипаш номера. Затова ще те очакваме следващата година, ако съм жив и здрав, разбира се. А сега ти давам не и всъщност с четири не продължаваш напред. Но поздрави на баба ти! И продължавай. Какво трябва да каза за Гибо Бейби? Не знам какво да каза. Това е Гибо Бейби, не знам какво да каза. Е по-добре Гибо Бейби да остана сам в интернет. В интернет той има хубаво гледане, хубаво хора, които харесват. Аз харесвам да видя Гибо Бейби в интернет, защото винаги аз се смея с Гибо Бейби. Да, винаги аз се смея. Аз мога да бъда много тежен, ако сте гледа Гиго Бейби, ще се смее и това е хубаво за мен, и аз обичам да се смее. И да, Гиго Бейби, за мен Гиго Бейби лежен е супен. И какво? Продължава Гиго Бейби да правиш това, което правиш. Аз харесвам да ти гледам, ти си супер. И така нататък, няма много неща да коментира, това беше реакция за днес на Гиго Бейби в България Тарсталанд. И тази седмица ще реагирам много в България Тарсталанд на Гиго Бейби. Аз днес не иска да реагира, но реших да реагира, защото хората ми питат за този видео. И аз реших да реагирам. Това беше реакция за днес. Абонирайте се в канал, споделете канал, дайте лайк и коментирай. И това. Чао!